Добро утро! Вторник е, деня започва в 6.55. Така ще е през всички почивни дни. Тази седмица има доста такива. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че избирате нас, за да започнете деня си с усмивка и добре информирани. Редактор на предаването днес е Васил Детелинов. Вижте накратко какво сме ви подготвили с него в предаването до 9. Голямото пътуване и голямото завръщане. Как да се приберем безопасно от дома и защо за пореден път ставаме свидетели на пренебрегването на елементарни правила, които биха могли да спасят животи. Въпреки включване от най-натоварените пътища в страната и в разговор в студиото с Димитър Илиев и Диана Русинова. Имунитет след преболедуване на COVID и след ваксина. Кога да се изследваме? Какви са наличните тестове за това? И кога всъщност сме вече защитени? За всичко това ще ни обясни доктор Ирена Иванова, ръководител на клиничната лаборатория в болница Свети Иван Рилски. След великденските пости идва ред на предлетните диети. За здравия дух и здравото тяло ще се поговорим с известната диетоложка, която се грижи за фигурите на не една и две звезди, Енджи Касабиев. Да помечтаем за разходка до Луната. На едно такова пътешествие се отправил актьорът Стефан Щерев. Ще успее ли? Ще ни разкаже самият той. А в анкетата ни днес ви питаме. Ще тръгнете ли по-рано към дома, за да избегнете задръстванията по пътищата? Въпросът вече е качен на нашата фейсбук страница. Там ще намерите и темите и гостите ни днес, ако искате да задавате въпросите си към тях. А сега, с отговор на въпроса, кое е важното в днешния ден, ще ни каже Румен Йовче. Добро утро! Добро утро, Хриси, и добро утро и нашите зрители. Понеже попита, т.е. каза, че анкетата ще бъде дали хората ще тръгнат в този ден или по-скоро в неделя. Аз предполагам, че в неделя ще бъде големия трафик. За да слеят почивните дни. Имахме такава анкета също ми. За един работен ден малцина ще се прекъснат отпуската. Поне през годините това е показало, нали, така, традицията, че българина обича да ги слива почивните дни. Въпреки това, от Агенция Пътна инфраструктура днес очакват засилен трафик по автомагистрала Тракия, но аз мисля, че това ще бъде основно заради ремонта, който се извършва в отсечката между Чирпан и Стара Загора. Създадени са обходни маршрути. Това ще бъде една от темите, които ще следим в новините. Мисля, че прекалено много ли дадахме така значение, но ще бъде една от водещите със сигурност. Иначе днес очакваме близо 274 000 дози на Pfizer да пристигнат у нас. Отново имаме повече оздравели, отколкото новозаразени с коронавирус. И един от най-богатите мъже в света, Бил Гейтс, се развежда. Това е другата новина, която си заслужава да отбележа. Това добра новина ли? Спада в светските новини. Добре, измъкна се. Какво добра, спорта вероятно има? За жена му, може да е добра. Аз имам една альтернативна анкета, альтернативен въпрос. Ага. Колко килограма качихте, до 5 или над 5? Свършиха ли козунаците, също е добър въпрос. Мислих, че това ще е анкетата. Видяхме, отиваме към Луната по автомагистралата. Няма как. Няма как. Иначе, какво ще видим в спорта? Ми летящ старт за ЦСКА, да. В плейофната система на българското първенство, не до Луната. ЦСКА обаче спечели двубоя с Арда, който пък, така да кажем, ще предхожда този за Купата на България, който ще бъде и финален сблъсък. Разбира се, ще бъде различно, но ЦСКА спечели двубоя с Арда на старта на плейофите. Дано червените фенове са доволни от представенето до момента. Дали ще сме доволни от прогноза за времето? Влади сега ще ни каже. Добро утро! Добро утро! Обикновено никога не сме доволни от прогнозата за времето, но днес ще бъде предимно слънчево в по-голямата част от страната, с изключение на източните райони, включително и по Черноморието, където ще има следобед и превалявания, евентуално и гръмотевици, а и температурите на морския бряг ще останат много по-ниски в сравнение с останалите райони от страната. Прогнозата е само след 10 минути. Останете за видите. Иво, точно ще да кажа, че Влади този път каза добра прогноза за времето и накрая каза, но той гръмотевици ще има. Пак му се получи. Ти по принцип му каза дали ще останем доволни от времето, ама една жена никога не е доволна от нищо, така че така, в крайна сметка. Приемам това, защото съм единствената дама в екипа ни днес, но пък съм доволна, защото сме заедно и започваме деня си заедно. Усмихнете се, имате един прекрасен и успешен ден и останете с нас до 9. Първи сме. Вторник, в денят започва. Пожар унищожи три жилища в Орландовци. Наживо, от каква помощ се нуждаят семействата, останали без дом? Прибирането след празниците. Директно от невралгичните точки в страната. И още, съветите на експертите. Как да избегнем задръстванията? Как да се храним след Великденския пост?
рецептите на диетолога Енджи Касабие. Ще ви покажем кой е българинът с шансове да обиколи Луната. Вторник, в денят започва. Пожар унищожи три жилища в Орландовци. Наживо, от каква помощ се нуждаят семействата, останали без дом? Прибирането след празниците. Директно от невралгичните точки в страната. И още, съветите на експертите. Как да избегнем задръстванията? Как да се храним след Великденския пост? Рецептите на диетолога Енджи Касабие. Ще ви покажем кой е българинът с шансове да обиколи Луната. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Напомним ви, че на нашата Facebook страница днес ви питаме, ще тръгнете ли по-рано към дома, за да избегнете задръстванията? Може да гласувате с да и не и съответно и да коментирате тази тема, защото тя ще бъде една от основните ни в днешното предаване. Нека да видим някои от първите коментари. Стефан Василев, най-обичано шофирам сутрин преди пътищата да се пренаситят с коли, когато и да тръгна към моя дом, никога не бързам. После опит се придобива и с грешките, но бързането бави много, бави понякога. Чисто теоретично, пише Валентин Георгиев, ако всички тръгнат по-рано и задръстването ще се измести по-рано. Има логика, разбира се, и в това. Милен Милчев, не, аз съм си слял почивните дни. Нещо, което вероятно са направили немалко хора, имайки предвид, че тази седмица почивните дни наистина са доста работните, само два. Малко по-късно там ще погледам към тази анкета, ще видим и към ситуацията по пътищата и магистралите, особено там, където обичайно има големи задръствания, а и с продължаващите ремонти на магистрала Тракия и с обходните маршрути. При това обаче към един сюжет, който следим вчера и в новините. Огнен ад унищожи три къщи в столичния квартал Орландовци. Инцидентът е станал в нощта на Великден, като по чудо няма пострадали, с изключение на 77-годишна жена, която е била леко обгазена, но няма опасност за живота й. Общо 4 противопожарни екипа се включиха в гасенето на огъня, а овладяването на пламъците е продължило с часове. Знае ли се вече каква е причината за инцидента и от какво имат нужда хората, които са останали без дом? Ще ни каже сега Кристиян Гаров. Здравей! Здравейте! Причината за големия пожар тук в Орландовци за сега остава неясно. Общо 3 семейства останаха без покрив над главите си. След инцидента те са пренощували при близки и роднини, защото нямат други жилища. Преди малко пристигна пожарна отново тук, защото има все още тлещи останки в имота. Напълно унищожен е покрива на сградата. При нас е госпожа Митрова, чиято къща... Вие сте израснали тук всъщност. Да, майка ви живее тук. Така, знаете ли откъде тръгна огъня? Ами, иначе това е вече втори пожар, който се случва. Съседа ни и със собственик. Съответно, мога да кажа, че е кошар. Значи вътре в имота са складирани огромен брой бокуци. И предполагаме, че това е причината. А вие сте взели майка си обаче ден по-рано, за да изкарате празниците заедно във вашето жилище в друг столичен квартал? В същия квартал. И просто жив късмет за пореден път. При първия пожар, двете ми деца всъщност и майка ми бяха вътре в сградата. На косъм се отърваха. Този път просто извадихме късмет при този голям пожар, че те не бяха тук. Тогава каква беше причината при предишния инцидент? Така, значи становището на пожарната е късо съединение. Вследствие на струпаните бокуци в имота. Все още обаче няма становище за сегашния пожар. Точно така, има предположение, но смисъл чакаме. Имате ли застраховка на къщата? Да. Значи след първия пожар се наложи, защото всеки един нормален човек при тази ситуация ще направи все пак нещо. Изключително опасна е в момента сградата. Виждаме пожарникарите в този момент. Разпънаха стълба, която за да могат да достигнат до тлещите участъци, да започне обливане с вода. От какво имате нужда в момента? Ами аз благодаря, може би и тук е момента да благодаря на много хора,
на групата квартал Орландовци, които се обадиха и предложиха помощ. Благодаря на всички. За в момента мисля, че ще се справим. Добре, тук са и съседи от съседните жилищни сгради. Вие какво видяхте? Вие се събудихте от пламъците, чули сте и гърмежи? Имаше покотевици, да, добро утро. Много, много огън, изключително много. Страшно много стрес, нали, че ме събудиха комшии, които просто крещяха, викаха, ставайте, огромен пожар, този път е огромен, ставайте, просто това беше ужаса, който изпитахме. И коли отвън, които свиркаха. Преди да пристигнат пожарните автомобили и екипите, хора от квартала, успяхте ли нещо да се организирате, започнете гасене на това, значи, което виждате? Пламъците бяха 7-8 метра сигурно високи. Няма как ние да почнем да гасиме. Огромно количество. Много, много голяма площ имаше пожар. Този път беше много. И миналия път беше ужасяващо, този път беше изключително страшно. Според вас каква е причината за този пожар? Тонове буклук. Та вътре ножика с съединение, няма никаква представа, не съм експерт. Но този буклук, вътре са кабели, жици, висът, кружки, връзвана от тук контакт, не стига вече няколко разклонителя. Вътре нещо потресаващо. От колко време, госпожо, в сградата, в имота се складират тези отпадъци? Аз знам поне от 40 години. Поне от 40 години. Това са ми спомените. Тогава съм влизала, след това не съм имала контакти с хората, но една от наймателките, която живееше там, казваше, че и по стълбището, по което се качва, отстрани са натрупани буклуци и тя се качва на една страна, за да може да се стигне до стаичката. То е нещо страшно, те са високи. Минаваш по един коридор, за да стигнеш до мястото, където си отишъл. Госпожо Митрова, кажете ни, подавали ли сте сигнали? Подавали ли сте сигнали за изчистване на тези буклуци? Многократно. Значи това са част от документите. Покажете тази снимка само. Значи това е част, това е много малка част от това, което е вътре в имота. В смисъл, не знам дали се вижда. Кой ги складира тези отпадъци? Ами, значи нашия съсобственик Кристиян Минчев. И отговори от институциите какви имат? Ами, т.е. оказва се, че няма закон, който да всъщност да ни защити в такава ситуация. От район Подуени съобщиха за БНТ, че районната администрация е подавала сигнал в прокуратурата за опасното поведение от страна на собствениците. По случая се работи от страна на прокуратурата. Собственикът на имота има предписание от пожарната, от столичен инспекторат, от МВР заради събирането на отпадъци в двора. И отново от районната администрация обещават, че ще бъдат предприети действия срещу собствениците на имота. Това е позицията на район Подуене. Ами, значи тази позиция ние вече слушаме години наред. За съжаление, факт е и се вижда докъде стигнахме. Аз вече не вярвам. Значи институциите, ако искаха да си свършат работата, мисля, че можеха. В социалните мрежи доста хора така проявиха желание да помогнат с каквото могат за възстановяването на... Вие сега ще приберете своята майка при вас временно. На фона на това нещо няма как. Смисъл всички. И не само ние сме пострадалите, още три имота са изгоряли. Значи хората също, всеки търси при близки роднини. Какво най-спешно имате нужда, за да се възстанови тук дома ви? Смисъл на този етап... Аз пак благодаря, мисля, че ще успеем да се справим сами. Мислите, че ще? Мисля, да. Не искате помощ от страна на хора, които така се чувстват? Знаете ли какво искам? Искам справедливост, искам институциите най-сетне да влезнат в ролята си и Кристиян Минчев да събори всичко това, което мисля, че той е причината, имота да бъде почистен до основи. Оттам нататък вече съд и така нататък. Тук е Красимир Димитров от дирекция аварийна помощ и превенция към столичната община. Господин Димитров, какви бяха най-сериозните трудности пред противопожарните екипи? Знаем, че в нощта на пожара и ваш екип е бил тук с водоноски. Защо това се наложи? Пожарната беше с 8 екипа, денонощна работа. Както виждате в момента, пожарникарите работят и наблюдават, тъй като има тлеене. Изключително рисков пожар, в който има отпадъци като пластмаси, гуми, вредни за околната среда неща. Има
докарахме водоноски, тъй като пожара се разрастваше. Докарахме и техника, с която бутнахме част от постройки, които бяха вътре, за да може да се позволи гасенето на пожара на голям периметър. Бокуци много, просто тук има за около 70-80 камиона извозване на отпадъци. Но първата наша работа беше да кажем на хората, ако има нужда от настаняване, да ги настаниме, за да можем да... Какви са санкциите за това трупане на буклук в имот? Разбрахме, че инспектората също е направил предписания срещу въпросния съсобственик на сграда. Както виждате, санкциите са големи. За физическо лице са 5000, за юридическо 20 000 са санкциите. Те не са платени, виждате документацията. Това, с което ние можем да помогнем на хората, е да помогнем с част от бокуците, да ги извозим с техника, тъй като това е непосилно за тези хора. Кога ще се случи това? Веднага след като спре да тлее пожара, да е безопасно, ще влезнем с техника от едната страна към входа и ще изкараме няколко камиона с бокуци, за да може да хората да може да влезнат до къщата. А днес какво друго предстои да се случи? Днес предстои да се случи да докараме техника, за да можем да свалим. Имаме и лаборатория, виждате, която се разпъва за околната среда, тъй като имаше горене на отпадъци като гуми и пластмаси. Ние ще оставим тази лаборатория 12 часа, за да може да прави замерване на въздуха. Добре. Благодаря ви. Ами така, уважаеми зрители, надяваме се институциите да се задвижат, за да не се случва и трети път тук да идват противопожарни екипи. А само на финала да кажем, че това е трети пожар в рамките на няколко седмици. Предходните два бяха в кварталите Хиподрума и Дружба. Благодаря ти, Крис. Отново да призовам нашите зрители да бъдат внимателни, разбира се, в домовете си да преглеждат електроуредите и така нататък, но в този случай, както виждате отново, постфактум си говорим някакви неща. Те първо бокуците ще бъдат извозвани и така нататък. Надявам се хората бързо да могат да възстановят жилищата си. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас. Автомобила бяха подпалени в столичния квартал Дружба 2. Действието се развива рано сутринта, а живеещ в близкия 202 блок, извинете, е станал свидетел на умишления палеж. Сега от място на инцидента включваме София Цветкова с повече информация. Добро утро, София. Добро утро, Хриси. Точно така. Двата автомобила са подпалени рано сутринта към 5:40, като свидетелят е забелязал младеж, легнал под един от автомобилите. Секунди след като побягва, се чува и взрив. Можете да видите, двата автомобила се намират тук зад мен, като единият е изцяло изпепелен, другият частично е засегнат. Сигналът е подаден в 5:50 сутринта. Пожарни са дошли на място и са изгасили пламъците, а в момента тече и разследване. Сега тук при мен е Георги Пешев. Добро утро! Вие сте упълномощено лице, поддържащо, така да се каже, двата автомобила, като единият, всъщност изпепеления, е на вашата дъщеря, нали така? Точно така. Единият автомобил е на дъщеря ми, а вторият е на жена с висока степен на инвалидност и аз си помагам и се грижа за нея и колата стои тук при мен. Какво се случи? Ами, случката е неприятна веднага след хубавите празници. Лоша случка. Запалена е колата. Човек от блока е видял палежа, сигнализирал е веднага. Хората от блока слезнаха. Аз също и мен ме извикаха. Нещата си вървяха по каналния ред, т.е. пожарникарите действаха както трябва. По-нататъка дойдоха експерти и техните заключения споделиха отчасти с мен. Със сигурност деянието е умишлено и завършено от човек, според този, който го е видял, на възраст между 15 и 20 години.
Колата е повдигната от единия край по един грозен начин, подпряна с бетонни блокчета и плочи, взети от градинката зад нея. Всъщност те нещо са искали да откраднат, може би катализатор или... Значи сега модата е да се крадат катализатори, то друго няма какво да се вземе отдолу под нея, но тези, които са искали да го откраднат катализатора, според мен не са били много подготвени. Видеонаблюдение има ли в района? Има видеонаблюдение, но извършителят е запознат с това видеонаблюдение, защото след като е бил забелязан и човек, който го е забелязал, е хвърлил някакъв буркан по него, за да го подплаши, той си е тръгнал в посока към улица Обиколна, т.е. там няма видеонаблюдение. Видеонаблюдението е в тази зона при хипермаркета и мебелния магазин. Ние охраняваме входната врата над блока с камери, но те не са насочени в тая част, защото има дървета и няма как... Смятате ли, че някой е специално към вас е искал така да извърши подобно действие или е действано на случайен принцип? Аз какво смятам е сложно да обясня, защото в такава ситуация сигурно си мисля, че аз съм виновен, но според експертите, които видяха пожар и резултата, сметнаха, че това е много сериозно престъпление, независимо дали е на случайен принцип или към определено лице. Имате ли автокаско? И двете коли нямат автокаско. Добре, а други подобни инциденти в квартала случвали ли са се през годините или пък наскоро? Подобен инцидент при 10-на години имаше и изгоря една кола до трафопоста. Не се разкри кой е извършителя, а иначе разбиването на коли, багажници, купета, краденето на аудиосистеми, случва се. А вие всъщност кога и как разбрахте? Кой ви каза? Сутринта ми звъннаха по телефона, аз видях и пожарната, която беше дошла и слезнах веднага. Добре, благодаря ви. Както казах, в момента тече разследване и органите се опитват да установят какви са мотивите и кой е извършителят. Благодаря ти, Софи. Надяваме се, разбира се, че те ще бъдат разкрити. Още повече, че както каза и събеседникът на Софи Цветкова, напоследък това е мода, особено що се отнася до кражбата на катализатори от автомобилите. Продължава разследването на тежката катастрофа край Пловдив, която отне живота на трима души на Великден. Окръжната прокуратура образува досъдебно производство, за да бъде установено дали само високата скорост е причина за инцидента. С повече информация от мястото на този инцидент включваме и Димитър Димитров. Добро утро! Здравейте, това е мястото на трагичния инцидент. Както можете да видите, то все още пази веществени доказателства от жестокия сблъсък. Сблъсък, при който загинаха трима души, а един е в болница с множество фрактури и с други наранявания. Това, което можем да кажем към момента е, че се разследват всички възможни причини. Какво точно е довело до трагедията? Дали високата скорост? Дали неправилното изпреварване, което е станало без никакъв спирачен път? Какво точно се е случило? Тепърво ще се установява. Факт е обаче, че пътя е основно ремонтиран. 14 км нов асфалт, канавки за отклоняване, санирани прилежащи отклонения и пътни знаци. Както можете да видите, монтирана е и тази мантинела, която е чисто нова. Дискусионен за сега и въпросът дали широчината на пътя не е била стеснена и това да е косвена причина за челния сблъсък. Хора, които работят в близост до мястото тук на катастрофата, коментираха случая пред нашата камера. Чуйте и тяхната гледна точка. Полиция дойдоха и искаха да видят записи от камерите, ако имаме. Нещо, което да им свърша работа. Пътя е нов. Преди два дена мисля, че го отвориха. Това е явно е първото лошо нещо. Предполагам, че няма да е за последно това нещо, което се случи тук. Прави участък, много е стеснен вече пътя. Идеята беше да се получи разширение като Асеновградско, но просто за момента е така. Зоната с тези двете мантинели от двете страни на пътя става като един тунел. Дори да има възможност да се избяга, няма къде да избегне удара.
Или мантинелата с удра, или челен удар. Това е. И да се разшири пътя. Може да си има мантинели, ама вече когато е разширен пътя, не е двулентов, няма как да се получат нещата. $25 милиона струва ремонта на околовръстното шосе тук в Пловдив. Парите бяха осигурени от бюджета на агенция Пътна инфраструктура. На запитване от наша страна има ли стеснение заради мантинелите, от агенцията обясниха, че ремонта на второкласния път 86 в участъка околовръстен път на Пловдив е изпълнен по стандартите за ремонт на републикански пътища. Габарита на пътя не е променян. Две ленти за движение, два банкета и водещи ивици. Твърдението на гражданите за стеснение е невярно и неоснователно според агенция Пътна инфраструктура. Преди започването на ремонта на участъка не е имало мантинели. Ограничителните системи са монтирани съгласно всички изисквания и стандарти, като стандарта на ръба на шината, която е поставена тази предпазна мантинела, е точно на 50 см от края на пътното платно. От агенцията апелира шофьорите да карат с съобразена скорост и да спазват правилата за движение. Както можете да видите, и в момента трафика тук започва да се усилва. Така че, ако ви предстои пътуване към Пловдив или тук по околовръстното, бъдете много внимателни. Благодаря ти, Митко. Да, този пореден тежък инцидент ни дава повод и отново да призовем хората, които и днес ще пътуват. Моля ви, бъдете внимателни. Очакват се задръствания по основните пътища и магистрали. Малко по-късно ще се прехвърлим и на магистрала Тракия, където пък, знаете, продължава ремонта между Черпан и Стара Загора и има обходен маршрут през близките села. Трафика там е изключително натоварен. Местните хора се оплакват, че дори не могат да пресекат улиците. Така че наистина бъдете внимателни, спазвайте правилата за движение. В крайна сметка това, от това зависи и живота ни и живота на околните. А иначе и днес на нашата Facebook страница ви питаме, ще тръгнете ли по-рано към дома, за да избегнете задръстванията по пътищата. Нещо, което, за което говорихме и преди малко и което ще коментираме малко по-късно в предаването с пътни експерти, които ще ни разкажат и за най-опасните пътища в страната, какво и как да избегнем. И разбира се, ще направим и предложения за това да спрем да броим черната статистика по българските пътища. Нека да видим някои и от коментарите. Сега колегите ще покажат и най-новите. При това, може би, гласуването, въпреки че виждам, че сте по-активни в коментарите, отколкото в гласуването до момента. Доста равнопоставени виждаме, че са гласовете ви в тази посока. Чисто теоретично, както казахме по-рано, написа Валентин Георгиев, ако всички тръгнат по-рано и задръстването ще се измести по-рано, преди малко това каза и Димитър Димитров, видяхме, че и при него вече трафика се увеличава. По стар български обичай, пише Людмил Миланов, да се бутаме, да ни е трудно, ни е супер. Карам кънки в парка, пише Лазар Лозев, кани екипа за настроение, здраве и прекрасно тяло. Предизвикателство към водещата Христина Христова. Добро утро на екипа. Благодаря за предизвикателството. Кънки не карам, но може и да се науча. Защо не? Благодаря за това и за доброто настроение и с чувство за хумор, което не изреждате на нашата Facebook страница. Още от коментарите ви ще погледнем малко по-късно. Между другото, може да видите и в деня започва и темите гости в днешното ни предаване и задавате вашите въпроси към тях. Смятам, че има какво да научите, включително и за добрата форма на тялото, както стана дума преди малко. Тук ще е диетоложката Енчика Събие. Толкова за сега от Фейсбук. След малко отваряме голямата тема за безопасността на българските пътища. Очакваме брифинг на пътна полиция. От там ще ни кажат дали вече има натоварване движението в този час. Стела Илиева следи всичко, което ще ни кажат оттам и ще включим с информация. Всеки момент ще започне брифинга, нали, Стела? Добро утро, Хриси, от автомагистрала Тракия. Близо 500 000 коли са преминали на 29 и 30 април от столицата по време на празниците, отчитат от трафикамерите на агенция Пътна инфраструктура. Най-много превозни средства са преминали в посока Бургас по автомагистрала Тракия, малко над 225 000 автомобила. Следва автомагистрала Хемус, 128 000 и 700 моторни превозни средства. На трето място е автомагистрала
Струма с над 46 000 автомобила, а по пътя София Калотина са преминали 53 233 моторни превозни средства. Сочат данните на Агенция Пътна инфраструктура. Малко по-късно ще започне брифинга на Пътна полиция за това как да се прибират по-безопасно и какви мерки ще бъдат взети по време на прибирането на пътниците. След малко очакваме включването на Агенция Пътна инфраструктура. Да, трябва да чуем тази информация. Надявам се, че все още хората, които са си вкъщи и планират откъде и как да минават, ще научат важна информация за това, дали вече има някъде задръствания или не. Както ви казах, ще се включим и от Кулата, защото немалко наши сънародници решиха да прекарат великденските празници в южната ни съседка. Между другото, там в четвъртък и петък имаше много големи задръствания, но те бяха колкото заради натоварения трафик, толкова и заради проверката на PCR-тестове. Нещо, което може би ще предпоставка е за такива задръствания и в днешния ден. Ако днес хората се прибират, ще видим каква е ситуацията там малко по-късно. Но така или иначе, в общия фон на нещата, които днес отново ще говорим, неща, които би трябвало всеки един шофьор вече да познава, но ще повторим. Защото, както и преди малко ви показахме, уважаеми зрители, за съжаление и този Великден не се размина с тежки пътни инциденти и с загинали. И основната причина отново е неспазване на ограниченията за скоростта и, разбира се, несъобразяване с пътната настилка. Впрочем, нещото, което знаем и от предишни подобни ситуации, когато имаше много натоварено движение, но вече към Пътна полиция и Стела Илиева. Добро утро. Както разбрахте, около половин милион превозни средства напуснаха София само за 29-ти и за 30-ти. По наши наблюдения и в останалите дни имаше много хора, които пътуваха, излязоха от София. Всички тези превозни средства очакваме да се приберат отново към столицата в тези дни. Днес очакваме да е натоварен трафика по основните направления. Взели сме допълнителни мерки, както установихме всички. Най-натоварено беше по автомагистрала Тракия, където 250 000 превозни средства се придвижваха през почивните дни. Участъка на обходния маршрут при ремонтирания участък около Стара Загора създаде големи главоболия за всички. Там сме взели мерки да отклоняваме движението, когато този обходен маршрут се натовари по път 266, който е официалният обходен маршрут, когато се създадат пречки за движението и се получат тапи, пътните полицаи ще отклоняват движението по път 1-5 в посока към Димитровград. Там също има няколко участъка, които са в ремонт, мостови съоръжения и надлези. Има пътни полицаи на местата, които ще подпомагат движението. Оттам автомобилите ще се включват отново по автомагистрала Марица и обратно на автомагистрала Тракия. Очакваме и този маршрут също да се натовари, затова призоваваме хората да използват и подбалканската линия, ако сметнат за добре. Точно така, знаете, че всички екипи бяха ангажирани с това придвижване. Още повече екипи са осигурени. Допълнителни полицейски сили ще следят за шофиране в аварийните ленти на автомагистралите, тъй като станахме свидетели на много нарушения подобни. Съветът на полицията за хората, тъй като се очаква. Не ви разбрах. Какъв е съветът на полицията, хората? Предполагам да карат повишено внимание. Съветите са обичайните. Нека да бъдем търпеливи, да не бързаме, защото в старанието си да спестим малко време, се оказва, че ще загубим доста повече. Нещо друго, което създаде големи проблеми по пътищата, изнерви всички водачи. Нека да знаем нашите отговорности и задължения като участници в пътно-транспортно происшествие. Десетки происшествия възникнаха на автомагистралите, касащи се единствено до минимални материални щети. Хората изчакваха в лява лента на магистралата, за да си попълват двустранни протоколи. Въпреки, че бързо стигаха пътните полицаи до тях, обясняваха им да си преместят автомобилите. Това е задължение на всеки водач.
Когато няма пострадали, той не трябва да възпрепятства движението и трябва да измести автомобила си в дясно. При такъв интензивен трафик, дори спиране на движението за една минута оказва много негативно влияние. Трафикът не може да се възстанови после с часове. Има ли другаде места, където ще бъде засилен контрола и ще се отклонява? Навсякъде, навсякъде по направленията. Отново и на автомагистрала Струма, знаете, на кръговото движение при път 1-1. Там също има полицаи, които ще подпомагат и регулират. Там трафика също е сериозен. Навсякъде пак сме предприели мерки. Надяваме се, че няма да сме свидетели на големи задръствания. Последното денонощие, има ли данни за инциденти? Последното денонощие премина спокойно, няма загинали участници в движението, но не така стояха нещата през почивните дни, където регистрирахме много инциденти с много загинали водачи. От 28 април до 3 май по пътищата са загинали 11 души. Празниците, колко се очаква да се приберат? Само за 29 и 30 април, по данни на Агенция Пътна инфраструктура, 500 000 превозни средства са напуснали. Следващите почивни дни на 1 и на 2 май също констатирахме, че излязоха доста превозни средства. Преди да тръгнат на път хората, ще има ли как да се информират предварително къде да очакват ТАПИ? Информацията непрекъснато тече както на сайта на АПИ, така и на сайта на МВР. Когато възникнат сериозни инциденти и се създават пречки за движението, информацията веднага се качва на сайтовете. Вашето очакване за най-проблемните места? Най-проблемните места споменахме, че пак ще се обхода на автомагистрала Тракия при Стара Загора, където при нужда и ако се задръсти движението там на този от на път 266, движението ще се отклонява посока към Димитровград. Да, всъщност именно за това трасе, за което говорите в момента Пътна полиция, ще погледна малко по-късно в пряко включване, защото знаете, ремонта продължава и цялото движение е пренасочено край близките села и Стара Загора, където остават задръствания. За това и от Пътна полиция призовава да се спазва дистанция. Много верижни катастрофи, леки бяха през почивните дни се случиха, така че малко по-късно с повишено внимание и към тази отсечка. Отваряме сега темата за COVID-19 в нашето предаване. За да се разбере защо някои хора прекарват този коронавирус доста леко, дори не го усещат, а други доста тежко, български учени стартират първото голямо геномно проучване. Вижте повече в репортажа на Мария Чернева. Така изглежда пречистена геномна ДНК на пациент, готова да бъде секвенирана или разчетена. В момента подготвяме 96 пробички от геномна ДНК на различни пациенти, за които ще бъде секвениран екзом. Това всъщност ще е последният етап от проекта, поверен на секвенатор от последно поколение, с който разполага Медицински университет в София. За сега все още се събират кръвните проби от подбрани пациенти в Пирогов, Токуда и ВМА, заедно с подробно отразени клинични данни. То е субективно състояние на болния, един добър разпит преди това, снимане на анамнеза и след това една богата гама лабораторни изследвания и не на последно място, образни изследвания. Получаване на съгласие от пациентите е дълга процедура за възможност за много уточняващи въпроси. И най-важният, за какво ще се използва информацията от гените им. Налага се лекарите да обясняват търпеливо и достъпно. Става дума за изследване на генома на самия пациент, за да се види какъв е теренът, както ние се изразяваме, какво му е написано при зачатието, там в генетичния код. Болните ще могат да разберат какво вещаят гените им, но не винаги писането там е задължително за сбъдване, но и няма кой знае какво за казване. Разчетен геном не означава разбиране на логиката му. За целта трябва огромна база със сравнение и анализ. И различната реакция към вируса заедно с натрупаните данни дават отлична възможност на учените да разгадаят функцията на някои гени. При първата вълна цялата научна общност в Европа се обедини в един проект, който осигурява платформа за бързо събиране на данни от различни страни, от различни популации. Геномният проект на Великобритания, който събира информация от години, съдържа геномите на 100 000 души. Анализът им с клиничните данни вече отличи няколко заподозрени гени. Това, което е ключово да се разбере, е, че геномните асоциативни изследвания не дават причинно-следствена връзка. Те ни насочват само къде са местата в нашия геном,
свързан с развитието на заболяването. Промени в гените, свързани с вродения имунитет, изглежда имат някаква вина за по-тежкото боледуване. В Хикс хромозомата, без възможност функцията им да се компенсира при мъжете, обяснява по-честата им хоспитализация. По-големият риск от заразяване на хора с кръвна група А спрямо нулева не се потвърждава значимо и във всички изследвания. Отличиха се и варианти на ген, свързан с контрола на кръвното налягане. Честотата им е различна в отделните държави, което може да обясни някои географски предпочитания на вируса. Виновни гени за сега се откриват в 15 хромозомни области. Как точно определят разликите в боледуването, тепърва ще се уточнява. За имунитета и изграждането на антитела след COVID или след ваксина ще говорим в следващите минути с доктор Ирена Иванова, ръководител на клиничната лаборатория в болница Св. Иван Рилски. Добро утро, доктор Иванова. Добро утро. Колко време след преболедуване от COVID-19 трябва да си направим тест за антитела? Въпросът можем да детектираме със сигурност антитела 2 седмици след първия ден със симптоми. Но за да хванем някакъв пик на антителата, трябва да изчакаме малко повече, което, за съжаление, е индивидуално и не мога да кажа за всеки пациент, но примерно около месец могат да изчакат пациентите. Нещо, което също се наблюдава доста в последно време, е хората, след като се сложат още първа доза ваксина, също да се изследват за антитела. Нужно ли е това? Аз бих препоръчала да го направят, защото макар и рядко има пациенти, които не отговарят. Аз лично до момента имам един единствен такъв пациент, но те не отговарят на ваксината. Също така има пациенти, които по повод на изследване след първа доза ваксина установяват, че те са преминали през заболяването безсимптомно. Нали, това са неща, които ако човек иска да получи отговор, може да го получи само чрез изследване. Те са различни изследванията или поне резултатите, които ние виждаме. Как човек да се ориентира в тези резултати? Трябва ли да бъдат по някакъв начин уеднаквени стойностите? Т.е. като се види някаква стойност, да е ясно много ли са антителата, малко ли са антителата? Би било добре да са уеднаквени, но различните производители на реактиви за антитела към момента не ни дават тази възможност. Но това, което пациентите могат да направят, е да следят антителата си само на едно място. Така ще има с един и същ метод ще ги определят. Те имат различен обхват и различни... самите дизайни на методите са различни. Така че като започнат на едно място, се следят само там. И трябва, според мен, ако да не си самоназначават изследванията, винаги има с кого да се консултират в лабораторията, за да може да се подбере точното антитяло за конкретният въпрос, което да се следи. Колко месеца в организма има антитела след преболедуване от COVID-19? Може ли да се каже? Аз мога да споделя само моите наблюдения. Това горе-долу около година вече имам пациенти, при които с значително спадане на титъра, но детектираме антитела. От първата вълна миналата година и към момента те имат антитела, но значително по-малко. Защо хората, които изкарват COVID-19 безсимптомно или доста леко, може и да не изградят изобщо антитела? Когато става въпрос за инфекция и преболедуване, важи този постулат, че при по-тежките случаи се изграждат повече антитела. Това, което аз съм виждала, е до 8-10 хиляди, например, докато средни и леки форми могат да стигнат до 2 хиляди, даже и под 1000. Защо това е така? Най-вероятно зависи от вирусното натоварване. Също така мога да кажа, че след вакцинация титъра на антителата е доста по-висок, отколкото след едно леко или средно боледуване. Така че, вероятно, това има значение. Има значение и генетичната предиспозиция. Много са факторите. Предполагам, че те първо ще стават по-ясни нещата. Само отново да обясним това. Според вас и от вашата практика, кой имунитет е по-силен, а и по-дълготраен? След прекаран COVID или след ваксина? По-дълготраен,
Може би трябва да мине още малко време, за да установим това, тъй като нямаме една година минала от започване на вакцинациите. Но моите наблюдения са, че най-бързо и така с висок титър антитела правят хората, които са преболедували и се вакцинират. Или тези, които се вакцинират с две игли. Но продължава в същото време и дебатите за това, хора, които са прекарали COVID-19 и са си сложили една доза ваксина, това не е ли напълно достатъчно? Трябва ли и втора доза? Вече има проучвания, излезли по този въпрос, макар и те да включват около 1000 до 2000 пациенти. Нали, това не е толкова за света представително проучване, но при това проучване се доказва, че първата игла след преболедуване статистически не се различава в титъра си след втората игла. И дори е равна на втората игла при наивните пациенти. Тоест, наистина е резонен въпроса по-скоро кога да бъде поставена втората игла, а не дали. За мен това е въпроса. Не дали да се вакцинираме, защото е ясно, че трябва да го направим, а по-скоро кога и по какъв начин да бъде менажирана тази вакцинация във времето. И на финала на нашия разговор говорим за тестове за антитела. Правят ли се обаче изследвания за клетъчен имунитет и нужен ли е такъв тест? Колкото повече тестове правим, особено в една такава неясна ситуация, толкова повече можем да научим със сигурност. Към момента клетъчен имунитет не се прави така комерциално или рутинно. Макар че има вече направени такива проби и в нашата болница, колегите от имунологията, включително и аз имам направен такъв тест, но така очакванията към клетъчният имунитет са много големи. Има една особеност при него, че в крайна сметка се измерва активиране на клетки на имунната памет, които тяхното място не е в циркулиращата кръв, а ние вземаме проба от кръвна проба, така че понякога резултатите могат да не отговарят на действителността. Затова извода, който аз съм се извадила от статии, които съм прочела и това, което съм видяла, е, че комбинация от различни тестове, приложен към конкретен пациент, може да ни даде най-висока информативност. Не можем да разчитаме на един единствен тест. Но с едно изречение, моля ви, може ли да се каже кой имунитет е по-важен? Този с клетъчният имунитет или ако има изградени антитела или нещата са различни, не могат така да бъдат съпоставени? По-скоро не могат да бъдат така съпоставени. Така или иначе няма хуморален имунитет, т.е. няма антитела, ако няма клетки, които да ги синтезират. Така че... Да. Може да се направим. Да. Благодаря ви много, доктор Иванова, за този разговор. В деня започва. Добро утро, уважаеми зрители. В днешния ден очакваме отново засилен трафик, особено за онези от вас, които се прибират към столицата. Продължава ремонтът на автомагистрала Тракия в отсечката от Черпан до Стара Загора. За обходните маршрути ще говорим в следващите минути. Деси Петкова ще ни каже повече за това как върви ремонтът, но и как се справят хората в близките села, откъдето се минава в момента и трафика там е изключително засилен. Деси, ти се намираш в Ракитница, нали? Така, добро утро. Добро утро, Хрис и Дани. Ние сме в Ракитница. От тук се отклонява движението от пътен възел Черпан Издук, тъй като, както каза и ти, от Черпан до Стара Загора отсечката е в ремонт. Това е един от алтернативните маршрути. Стария път от Стара Загора от Черпан. На Черпан те се отклоняват по този път. До Стара Загора също от заидващите. От Бургас хората казват, че се справят трудно. Наистина много е интензивен трафика, но за разлика от почивните дни, сега е малко по-спокойно, въпреки че има движение. Другото, което прави впечатление е, че тук минават изключително много товарни автомобили и хората казват, че вече къщите са им напукани от този интензивен трафик на тирове, който преминава от тук. Кошмарно е било за пътуващите в първия ден на празниците, когато пътят от София до Стара Загора им е отнело над 6 часа заради големите задръствания, но до края
на юни тази отсечка от Черпан до Стара Загора на магистралата ще бъде в ремонт и пътя ще преминава през населените места. Ако искат хората да пътуват малко по-спокойно, от Агенция Пътна инфраструктура ги съветват да минават по подбалканския път София-Бургас. Само за сведения ще кажа, че от близо 500 000 автомобили, които напуснаха столицата за почивните дни, 225 000 са преминали през автомагистрала Тракия, а по подбалканския път 19 000. Затова, че това е един алтернативен вариант за по-спокойно пътуване. Но пикът на трафика се очаква в неделя, защото много от хората са предпочели да слеят почивните си дни. Ето и в момента виждате колко много товарни автомобили преминават през село Ракитница. Горе-долу ние за час ги проброихме, около 200 леки автомобили и 60-70 товарни преминаха тази сутрин от тук. А ние оставаме, за да следим обстановката. Благодаря ти, Деси. Да, при нужда отново ще те включим. Виждаме, че в момента трафика е сравнително спокоен. Не такъв беше в началото на серията от почивни дни. Отново призоваваме, включително и преминавайки през това трасе, да спазвате дистанция, защото доста верижни катастрофи бяха станали на място. За щастие леки, но така или иначе при 5-6 автомобила, които аварират, знаете, че задръстванията стават още по-големи. По-интенсивен се очаква да бъде трафика и привлизане в страната от Гърция, но след малко ще погледнем и актуалната ситуация там в момента. При това ще коментираме онова, което се случи през почивните дни, което очакваме. Тук, както виждате, вече с моите гости ще продължим разговора с коментар, защото е важно да кажем отново основните неща. Диана Русинова и Димитър Илиев, добро утро. Добро утро. Какво значи безопасно пътуване? Аз винаги съм казвала, че най-добрият шофьор е онзи, който стига жив и здрав. Така че безопасното шофиране предполага това, че трябва да предвидим достатъчно време, да помислим за това откъде ще минем и да имаме търпение. Най-вече, защото дори да сме много ядосани и агресивни, ние по-бързо няма да стигнем, няма как да прескочим опашката от автомобили. И другото нещо, което е, аз предполагам, че сега на прибиране няма да се получи това нещо, което се получи преди няколко дни, защото някои хора ще се прибират днес, други ще се прибират в сряда или в четвъртък, трети ще се прибират чак в неделя. Малко по-отложено пътуването. Така че малко ще се размести. Да се надяваме. Да. Да се надяваме, въпреки че станахме вече свидетели на тежка катастрофа, господин Илиев. Аз искам да кажа, че основният проблем с безопасността по пътищата се дължи на поведението на нас, шофьорите, вътре в автомобила. Тоест ние с нашите действия или бездействия в определени моменти водим до това да се случват инциденти. Основен проблем в момента към днешна дата е именно проблема с разсейването. Ние хората живеем с илюзията, че можем, докато караме, например, да напишем един SMS, нещо, което реално не го можем. И всъщност самоконтрола, самодисциплината, самоограничаването на подобен тип поведение води до това, че стават толкова много инциденти. Не е хубаво да се самозаблуждаваме. Да, ние като говорим за разсейването, всъщност то не е нужно дори да пишеш SMS. Дори да говориш с хендсфри или бутут в колата, също може да бъде някакво разсейване. По този повод на мен ми се случи на автомагистрала Струма в четвъртък. До един шофьор карах, който с километри караше в лявата лента, с километри си държа телефона човека и си говори и изобщо не пусна никой да крайна сметка ратанете, за да го изпреварим за обиколим и така. С километри. Стоя си човека, говори си по телефона, явно ми е било много важно това, което е. Нещо, което прави впечатление, сега включихме Деси Петкова от Ракитница, понеже оттам сега минава трафика заради ремонта на магистралата, но аз от сутринта не спирам да повтарям, спазвайте дистанция. Прави впечатление, че дори трима шофьори да спазват дистанция, вместо това разстояние между колите да остане, все някой ще се шмугне в последния момент. Колко опасно може да бъде това? Дори да не си разсеян, ти не знаеш какво ще направи човека до теб, нали? Знаете ли проблема с дистанцията, откъде идва? Че хората го мерят на разстояние. Тоест той си прави примерно разстоянието до колата и казва на мен, това ми е окей. Не се усещат обаче, че всеки един човек, колкото и да е добър, колкото и да е бърз, има едно така наречено време за реакция. И ако колата отпред натисне спирачка,
неговия мозък, докато каже, о, тук става нещо, премести си крака и натисни спирачката, вече това разстояние е по-малко. И всъщност оттам излиза проблема с дистанцията. Пак се самозаблуждаваме, пак не разбираме, че не можем, не сме машини. В момента се разработват технологии, в които автомобилите сами да натискат спирачката преди човека да може да реагира. Точно за да се спести това време за реакция, което всеки един от нас има и той няма как да го прескочи. В смисъл, това е фактор, с който трябва да се съобразим. Госпожо Русинова, и преди с вас сме коментирали за различната сигнализация на пътя. Получаваме следния сигнал за нещо, което стои от много време. Например, това е при отсечката за Костенец и Ихтиман. След Ихтиман, там в този район, има едно ограничение от 70 км на малко разстояние. Първо 50 км при влажност, мъгла и така нататък. След това обаче стои 70 км. И буквално това набиване на спирачки от пренатоварено движение, предпоставка за катастрофи колкото искаш. Защо е това ограничение там? Разбира се, винаги долу на моста стоят полицаи. Да. Аз лично нямам обяснение защо е това ограничение. При топло време, при ясно време, без да е влажна настилката, няма никакви предпоставки. Да не говорим, че то не е много редно, защото скоростта на магистралата се ограничава по определен начин многократно през 20 км в час, еднократно през 30 км в час. Така че правилото не е спазено. Оказва се, за съжаление, вие знаете, аз много активно работя по подобряването на знаковото стопанство и пътната маркировка, и поне се опитвам в цялата страна и с общините се опитвам да работя, но оказва се, че в България няма институция, която да е в състояние да се пребори с лошата организация на движението, която да е в състояние да състави акт на или по някакъв начин да накаже тези производители на пътни знаци, които произвеждат фалшиви пътни знаци. За съжаление това е, и обаче има един друг проблем. Оказва се, защото аз много често качвам в моята Facebook страница така наречените пътни абсурди, знаци с някакво сгрешено значение, оказва се, че хората и правилата не познават масово. И спорят, и са нищата ни дискусии под моята стена и говорим, и аз опитвам да ги просвещавам, защото не можеш да не знаеш знак Б1 какво означава, нали, път без предимство. До там е положението стигнало. Така че... И от това си говорим за обучението на младите шофьори или изобщо на шофьорите, качеството? Аз да ви кажа, не ми пишат много млади хора, доста възрастни хора, които твърдят, че имат... И забравили са правилата тогава. Които твърдят, че имат не знам си колко години опит, и аз съм шокирана от това нещо. Знаете ли, движението по пътищата, изобщо трафика е нещо, което еволюира. Ние не можем да живеем с условията от преди 60-те години, мисля, че са писани закони, 70-те години. Нали, вече нещата са много променени. Трафика е много по-засилен. Автомобилите са много по-бързи. Изобщо всичко е различно и ние не можем да живеем в миналото. Трябва да живеем в настоящето и да се адаптираме към това настояще. Много сериозен е проблема с пътната безопасност. Според мен не се обръща достатъчно значение, най-вече от самите нас, шофьорите. Ние подценяваме тази дейност. Това е нещо много сериозно и нещо много отговорно. Ще ви кажа за пример. В същия тоя петък аз пътувах по магистралата. Беше някакъв кошмар. Истински кошмар. И въпреки това, непрекъснато през аварийна лента летяха автомобили с висока скорост. Ние сме спрели, те летат покрай нас. Еми, къде са тия органи на реда да ги накажат тия хора? Откъде на къде едните ще седим и ще чакаме с часове, другите покрай нас ще летат като камикадзета безнаказан. Правят го, защото може. Ако не може, няма да го правят. Факт. Мога да потвърдя. Също видях. Факт, много пъти аз съм казвал и във вашето студио, България нарушава правилата, защото може. В момента, който направим така, че да не може, той ще спре да ги наруша. И работата на полицията не е да се крият в първия храст или където има по-удобно, а работата им е да контролират и да осигуряват път на безопасност. Между другото, сега отново себе беше казано, че цялата техника, налична камери, полиция и така нататък ще е по пътищата. Но това не е ли пак нож с две острия? Така си говорим за бързото и рязко набиване на спирачки, някой вижда камера и инстинктивно намалява скоростта, без да се интересува около него какво се случва. Аз не съм против камерите. Единственото, което съм против, е да се слагат на така наречените места хранилки. Станах свидетел наскоро преди 2 месеца точно на такова място. С километри преди това нямаше ограничение на скоростта. Изведнъж камера, а пътя предразполагаше за 80 км в час. Обаче там се оказва, че е 50. Кой знае, че е 50? Никой. Говоря за Русе, за пътя, който е в самия град Русе. И седат полицаите с камерата. Ами то е срам. Значи по-добре направете така, че да сложите ограниченията. Да знаят шофьорите с колко трябва да се кара. А не просто да седиме там и да събираме глобите и да пишеме разписки за парите. Има неща, които
трябва да се променят към добро и смятам, че не, че не се случва. Случва се, не може да стане изведнъж. Това, което може да стане изведнъж, е ние, шофьорите, да променим нашето поведение. Ще поговорим и чисто практично и ваши съвети към зрителите, които сега не гледат и тепърва ще пътуват. Но нека да погледнем сега към границата с Гърция, защото, както ви казах, и там се очаква днес да бъде по-интенсивен трафика. Видяхме в началото на почивните дни, че имаше и задръствания. Каква е ситуацията в момента и при какви мерки ще се допускат за връщащите се българи в нашата страна? Ще ни каже Владислава Миланова. Добро утро. Добро утро от граничен пункт Кулата. Както може да видите и зад мен, опашка от леки автомобили в момента няма и ситуацията тук е спокойна, но най-вероятно това може да се промени в следващите часове и часовете след обяд, тъй като много от българите, въпреки по-строгите ограничения, които са в сила в Гърция, избраха да почиват там за празниците. А иначе, за влизане в България от Гърция, всички пътуващи трябва да предоставят отрицателен PCR тест, отрицателен бърз тест или сертификат, в който да доказват, че са вакцинирани с две дози преди минимум 14 дни преди пътуването. Освен това, могат да предоставят и документи, които да доказват, че са преболедували коронавирус, но през последните 6 месеца. Ако тези документи не бъдат представени, те трябва да бъдат под задължителна 10-дневна карантина. Също по-натоварен се очаква да бъде и трафикът по автомагистрала Струма и главен път Е79 в днешния ден. Затова от Агенция Пътна инфраструктура предупреждават шофьорите да карат внимателно и да спазват правилата, а ние оставаме да следим ситуацията на граничния пункт. Благодаря ти, Владислава. Продължаваме с разговора в студиото с автомобилния състезател Димитър Илиев и Диана Русинова от Европейския център за транспортни политики. Госпожо Русинова, ние с вас сме го коментирали това, но и сега Деси Петкова, нашия репортер, приброи немалко камиони и тежкотоварни, които преминават. Трябваше ли да бъдат спрени в дадени часове тежкотоварните камиони сега? Мисля, че миналото лято ни даде доста добра поука, че практиката камионите да бъдат спирани в по-натоварените часове преди уикендите е много добра практика и факта, че преустановихме, видяхте миналото година колко тежки катастрофи станаха. Аз лично не виждам вече смисъл това нещо да продължава по този начин. Нито коронавирус е в онази фаза, която беше в началото на март миналата година. Нещата се успокоиха, утвърдиха се, нещата са ясни вече как се случват. Така че аз мисля, че това нещо трябва да бъде върнато като практика в определени часове. Но защо това е проблем? Защо тировете по пътищата са проблем в натовареното движение? Ами вижте, включително и на магистрала, те са по-големи, много често не са в много добро технически изправно състояние, между другото много често стават ПТП-та заради лошото състояние на тежкотоварните автомобили. Също така, когато трафика е по-интензивен, те са по-бавни, повече място заемат. Движат се в колона, също това прави впечатление. Не винаги може човек дори между два камиона да... За съжаление, чуждите водачи пътуват заедно по 4-5 и повече. Аз предполагам, че това лято ще се завърне и тенденцията с гастарбайтерите. Миналата година, между другото, големия спад на ПТП-тата лятото се дължеше на това, че те така и не тръгнаха да пътуват. Тази година, ако не тръгнат, пак ще имаме някакъв спад, но аз се съмнявам, че това ще е така. Тоест, мисля, очаквам, че тази година ще пътуват. Така че мисля, че трябва да помислим за това мярката да бъде върната. Отделно сега не е редно да пречупваме пътната безопасност през политическата ситуация, но ни чака тежко лято, пък нямаме правителство, което да взима решение по отношение на пътната безопасност. Тоест, предстоят ни месеци, в които ще трябва да се вземат такива решения и да се прави нещо за. Тези решения не търпят отлагане по принцип. И трябва някой да ги вземе, независимо кой, но някой трябва да ги вземе, защото хората ще продължат да пътуват. Абсолютно, абсолютно е така. Господин Илиев, какво значи съобразена скорост? И сега чухме, призовават се да се движат със съобразена скорост. Ами това е понятие, което аз не харесвам. Това е понятие, което човек може да си измие ръцете много лесно с него. Разследващите органи обикновено го правят. Но това, което искам да кажа за скоростта е, че тя върви с всичките си предимства и недостатъци на законите на физиката. А хората не я разбират, защото сядаш в един нов модерен автомобил, тръгваш да пътуваш, на километража пише 100,
нищо, на километража пише 120, нищо не усещаш, всичко е тихичко, идеално до момента, до който не ти се наложи да спираш, примерно. Или до момента, до който не се блъснеш в нещо. Тогава вече усещаш влиянието на скоростта едно към едно, каквато е. И понеже хората не го разбират, не го усещат, масово, примерно, това, което аз се боря много, е коланите на задните седалки. Ако моето тяло седи в автомобил, който се движи с 50 км в час и той се забие в тази стена, моето тяло продължава с 50 км в час, когато съм без колан. И реално тогава стават много тежките травми. Ние хората трябва да разберем едно. Коланите са А и Б за пътната безопасност. Оттам започваме. Независимо на коя седалка, независимо как. Вчера пред мен стана тежка катастрофа. В единия от автомобилите имаше две дечица. И двете бяха с колани, и двете бяха в столчета, и двете бяха живи и здрави, за разлика от момчето, което беше в другия автомобил. Искам да ви кажа, че коланите наистина спасяват живот и това е, може би, нещо, което е спасило най-много човешки животи в света като цяло, това изобретение. И не си модерен, когато не избягваш да си слагаш колан. Напротив, модерен си, когато спазваш правилата. Или както сега идва сезона за моторите, нали, да караш без каска. То е абсурдно. В смисъл, ти от най-малкото падане можеш да си счупиш главата и да загинеш. Нали, това са неща, които са наистина в основата на безопасността. Скоростта също, скоростта има много тежки последици. Но ние обикновено говорим за скоростта, когато тя е висока скорост. Да. Но бавното каране също може да бъде предпоставка. Много голям проблем е бавното каране и това е проблема всъщност с тировете, което вие питахте. Когато дойде на извънградски път изкачване, тира, той не може да поддържа скорост от 90 км в час. Оттам се получават отзад нетърпеливите шофьори, почват да се насъбират опашки. Оттам се получава и другото, че за да изпревариш един камион, не е като да изпревариш кола. Той е много по-дълъг, трудно се вижда, когато си залепен зад него. Нали? И всъщност, може би това е което дразни шофьорите в точно тези празнични дни, движението на големите камиони. Не е нужно обаче да са камиони, може да е някой неадекватен шофьор, който просто кара прекалено бавно да натрупа тая опашка, отзад да се изнервят шофьорите и да почнат вече рисковите изпреварвания, които знаеме докъде водят и какво се случва. Но има нещо друго, че човек трябва да кара със скорост, с която се чувства сигурен. Така че тези, които са не много сигурни, които се движат по-бавно, аз просто ги съветвам да тръгне по-рано в часовете, в които не се очаква трафикът да е чак толкова усилен. Както се казва, за да не пречат на останалите. И другото нещо, което е, за Бога, тръгнали сте си почивате, трябва ли да се трепете по пътищата, може ли такова нещо? Това е аз останах шокиран, имаше хора, които се биеха по магистралите онзи ден. Представата ли си докъде сме стигнали? Да, много клипове видяхме във Фейсбук. Ами, това е поведение, което не може да се контролира. Това е емоционално поведение на хората и шофирането не е терапия. Хубаво е това нещо да се знае. Шофирането не е терапия. Някой го използва точно за това. Успокояваш, пускаш си силно музика. Това също е проблем. Да, защото притъпява шофьора, посеща пътя с вулана, но и с това, което чува около себе си. Това е много важно. Не може да слушате силно музика и да шофирате, особено пък в населено място, между другото. Това е много опасно, според мен. И на финала на нашия разговор, защото обещах да дадем и практични съвети. Сега хората празнуват. Е еуфорично настроение, с близки, приятели и така нататък. Тръгват за път, налага им се. Какво да направят? Да си прегледат ли задължително автомобил, дори да е нов? Какво да направят? Аз ще започна с друго нещо. Да се въоръжат с търпение. С търпение, защото точно това, че нямат търпение и си мислят, че им се полага да стигнат до Пловдив за 1 час, вместо за 4 часа, както беше ония ден, това е което отключва агресията в шофьорите. Нали? И разбира се, техническото състояние на автомобила, винаги, независимо дали е зима, лято, есен, пролет, то трябва да бъде перфектно, това е ясно. Така, например, много хора още не са сменени зимни, не са сменили зимните гуми. На това горещо време колата ще спира по-дълго, отколкото ако са с летни гуми. Аз ги съветвам да си припомнят правилата за движение, защото очевидно имаме дефицит там. И да тръгнат с нагласата, че няма да стигнат бързо. В крайна сметка трябва да стигнем живи. Колкото и време е нужно. И само още едно уточнение, което чухме от брифинга на Пътна полиция. Така или иначе, за съжаление, стават леки произшествия, верижни катастрофи и прочее. Те обаче правят задръстване, защото хората стоят да чакат кат. Какви са правилата тук? Става някакво ПТП? Какво се случва? Ако няма спор за вината, има двустранни протоколи, които могат да си подпишат. Могат ли да изместят автомобилите от мястото? Могат, разбира се, има си в закона. Те би следвало да го знаят, ако са си взели. Нека да го кажем. Очевидно, да, могат не се да се изместят, ако няма пострадали, ако са лекищите, да си изместят автомобилите, да си попълнат
протокола, двустранния протокол и да не затормозяват останалата част. Ако има вече пострадал, ако има много такива тежки щети, тогава не могат да изместят автомобили. А в аварийната лента ли това да се случва? Ами разбира се, иначе трябва да паднат в канавката. Знаете ли, предлагам ви, това е тема, която е много сложна и напоследък става актуална заради засиления трафик, да направим специално предаване за нея, в която да поговорим и да покажем какво всъщност трябва да се направи. Да, и аз предлагам това да го направим. Особено сега лятото, когато хората отново ще... Да, защото много хора не си слагат триъгълника, жилетки забравят да си сложат. А не може да се мотаете около колата на платното без жилетка. Не трябва да ви видят. И за мотористите важат правилата за движение по пътищата, само да кажем, защото всички трябва да ги пазим, но и те себе си също, нали? Абсолютно. Да завършим така. Благодаря много за този коментар. Надявам се, че повече хора успяха да ви чуят и да разберат онова, което всъщност казваме, защото тук спазването на правилата не е просто да си отличник, че знаеш всичко, а да запазиш собствения си живот и този на околните. Малко взимаме дъх от тази тема, защото пък след малко ще си говорим за нещо друго много важно. Как да изглеждаме добре, особено сега през лятото, Енчи Касабие влиза в нашото студио. Какво означава да си в добра форма? За колко време се постига? Тя до сега говорихме с това как хората бързат, ама и бързо ли можем да свалим килограми и да ги задържим, още по-важно. Затова ще говорим сега с диетоложката Енчи Касабие. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Не на диетите. Много пъти съм ви чувала да казвате това. А тогава как? За съжаление, стигаме до един момент, в който абсолютно всички трябва да почваме да се грижим малко повече за себе си. И трябва да оценим малко повече храната и всичко, което влиза в нашето тяло. Защото, както виждам, нещата отиват все на по-лошо и храната става все по-некачествена. Съответно, особено след празниците, много е важно да си даваме малко почивка за това, този организъм. Ние сме почивали по време на празниците. Имахме време да си наспим, но организма въобще не се е наспал. Имахме време и да преядем, между другото. Точно затова не е наспал. И то затова е толкова изморен, че има нужда от някаква почивка от тази храна. И затова аз препоръчам поне 3 пъти в месеца, и то заради здравословна гледна точка, организма да почва да се възстановява, за да могат да се възстановят абсолютно всички клетки в организма. Между другото, в Калифорния, в University of California, направиха едно изследване преди няколко месеца, в което това изследване следи как може, нали, обикновеният човек да се обнови абсолютно всички клетки в организма. Как? И то ще ви каже как. Ние сме свикнали на intermittent fasting или постене за повече от 12 часа. И то, когато се правят 3 последователни дни, постене за над 15 часа и след това да се знае какво да се яде, а не да се яде, нали, безразборно, организма се изморява много и стига до такова ниво, където влиза в едно starvation или в глад, много силен глад. И в този силен глад и този стрес, който предизвикваме на организма, почват всички клетки, които са изморени, изтощени, да умират. И в момента, в който вкарваме качествена храна в организма и достатъчно количество вода, абсолютно почват да се враждат и да се родят нови живи клетки. И по този начин се дига имунитета с над 50%. Казвате постене, сега приключиха вдигденските пости. Тук говорим вече за месеци повече лишаване от храни от животински происход. И сега изведнъж какво се случва, когато сме един месец, 40 дни и повече, нищо такова не сме яли? Трябва ли веднага да се нахвърлим на яйцата, които продължават да са по трапезите, на млякото, да не говорим за месо и други неща? Ами, абсолютно всичко трябва да бъде умерено. Затова, знаете, че в християнските пости, по принцип, католиците постат различно от православни и така нататък. В никакъв случай не трябва да се прекалява с абсолютно нищо. И това е направено, за да може човек да има някаква норма. Съответно, само че човека, за съжаление, не я може тази норма. И това е най-трудната част за него. Затова моят съвет, естествено, да се вкарва в някакъв
Те казват, да, но ние сме яли всичко и сме по-пълни. Да. Когато не сте избрали правилно храната, когато не сте разнообразили храната по време на постите и след това сте се нахвърлили на абсолютно всичко наведнъж, в никакъв случай няма как да се отслабва. Затова месото, особено червеното месо и особено сега в тази пандемия, когато хората са вече супер стресирани и знаеме, че стреса удря на първо място в стомаха и в перисталтиката като цяло и това води до едно възпаление, което всеки втори казва, че аз имам колит, нищо ми няма, но имам един колит. Да, но този колит е много сериозно заболяване, защото това, ако човек няма редовен стомах, когато няма добро храносмилане, това води до лоша обмяна и лош метаболизъм, защото това означава, че при едно възпаление в червата няма добра абсорбция на всички витамини и минерали. Но като казвате стрес, замислих се отново, защо когато човек си наложи някаква диета или реши, че ще има някакъв хранителен режим, ще съобразява и веднага след това започва да пълне като че ли? Защото е стрес. Затова казвам не на диетите. Защото достатъчно стрес имаме в нашето ежедневие, достатъчно проблеми. Всичките работим на 2-3 места, за да успеем да си направим нормален живот. И се, за съжаление, пак повтарям, стават нещата по-лоши. Качествена храна не трябва да бъде скъпа. А качествения начин на живот не изисква много усилия. Човек може да се разходи в улицата или около блока, в парка, да ходи на планина някъде и пак да се получи това успокояване. Но съжаление, когато се почиваме, прекаляваме с храна, а организма не почива. А каква е целта? Нали? Да, има по това. Особено пък да не говорим вече за крайности, когато лекуваш депресия и ядейки всичко, което ти попадне. А говорих и за депресията, пък понякога лоша храна е една от най-добрите лекарства за нас, защото виждаме, че всеки втори вече е на антидепресанти, което е много сериозни медикаменти. Това е дрога за мен и това не трябва да бъде прието от абсолютно никой. И препоръчвам всеки, който взима антидепресант не заради здравословно състояние сериозно, постепенно да го намалява и да почва да разсъждава какво е приоритет в неговия живот. Неговия, а не в околните хора. Да, но то не е ли един затворен цикъл? Хората понякога изпадват в такива депресивни състояния, защото не се харесват. Искат да отслабнат, искат да изглеждат като манекенките, които виждат навсякъде по телевизията и така нататък. То е трудно и не им се получава. Искат веднага да се случи. Ето идва лятото. Точно поради тази причина абсолютно всичко е свързано. То, аз ако ви почна да ви... Ще ви обясня по този начин. Имаме проблем с хранене или нямаме достатъчно време да се храним. Ядеме хаотично, имаме проблем с стомаха, после се получава с перисталтиката, след това с обмяната, след това задръжка на течности и целулит, защото когато има проблем с стомаха, няма как да няма целулит, затова няма лекарство целулита все още, и след това лош имунитет. И естествено депресия, защото не се чувстваме добре. Но ние, всеки втори, който идва при мен, имам сватба, има лято, има нещо. Все има нещо, за да отслабя. До месец трябва да съм... Трябва да съм... Ами как? Почвайте да направите промяната и още от първата седмица. Ама не, като ям аз, няма да отслабна. Ама ти няма да можеш и да не ядеш. Съответно, почвай да вкараш режим и в момента няма как, когато има някакъв калориен дефицит, без да се броят калории. Нали, твърда. Нека кажете без това за да калориите. Да се броят калориите, защото никога няма да успеете да знаете какво хапвате. Защото, примерно, хапваме салата, изимаме зехтина и си го налейваме на салатата. Това е 50 мл най-малко. Нали? Колко е 1 грам мазнина? Без значение дали е зехтина или масло или нещо друго. 9 калории. Ето ти 500 калории. Аз нищо не ям. Нищо не деш съществено. А пък диетите, които ограничават въглехидратите, това са най-лошите диети, защото няма как мозъка да се храни без качествени въглехидрати и качествени мазнини. Аз не казвам, че трябва човек да се нахвърли на захарите, но пак когато не се храни с качествени въглехидрати, за сигурност ще прекали с захарите. А къде е спорта във всичко това? Защото едно от оправданията е нямам време. Спорта е живот. Има ли живот без движение? Не. Спорта може да бъде около блока, както казах преди малко. Спорта може да бъде когато се играем с детето. Спорта може да е когато чистим дома. Спорта може да е по всяква... когато танцуваме. А когато сме усмихнати, е най-добрия спорт.
Защото когато човек е усмихнат, най-голямата част от мускулите в тялото се движат и не само. То се вкара, абсолютно няма никакъв хормонален дисбаланс. Когато шерва любов, няма абсолютно... Преди точно на седмица, между другото, ми правих един филтър за Инстаграм, при което ми казва какво трябва да има някакво име пред твоето име. Викам, шерва и любов. Когато you share love, няма да има абсолютно никакви проблеми между хората. Толко когато искаш доброто за другите, то ще се получи на тебе. Когато даваш добро на твоя организъм, ако ти не си обичаш себе си, трябва да обичаш, просто човека трябва да се обича повече себе си. Но това е въпрос и на възпитание, или от кога да започнем и с децата, защото как да обясниш на едно дете, че шоколада не е толкова вкусен, колкото една ябълка? Еми, когато майката и бащата се хранят с ябълка. Няма как аз да си слагам един десерт пред мен, ама ти не можеш. Е, как не можеш? Детето ми обича всичко, аз никога не го спирам от нищо. Когато си иска да хапне някакъв десерт, аз му давам и от десерта. Защото той, ако не го опита, той ще иска още повече. Нека да го опита, но давам и плодове, давам и зеленчуци, давам му възпитание, гледа, че ние двамата тренираме вкъщи. Дори когато почна пандемията, аз нямах къде да отида, бях заключена с детето и си тренирах вкъщи. То даже някой се оправдава, че няма от пари, примерно, да си тренират. Да, аз нямам време да ходя до фитнеса и си тренирам вкъщи. Вие сте примера за това, че една жена може много бързо да влезе във форма и след раждането. Mm-hmm. Това е въпрос вече и на самодисциплина ли е, защото за някой наистина е доста трудно с всички други задължения, които имат вкъщи. За една жена за сигурност твърда да кажа, че е трудно, когато е с малко дете и няма никой. Но винаги може да се храни правилно. Поне когато пазаруваме правилно в супера, и не ходим в супера, когато сме прегладняли, за сигурност няма да изберем още храни. А когато сме прегладняли, ще изядем всичко. Сега в сезона, в който се намираме пролета, пък ще дойде и лятото, какво задължително трябва да имаме на трапезата? Винаги се сещаме за плодове и зеленчуци. Аз ще го почна наопаки. Всички жени в момента, които ни гледат, искат да махнат целулита. Защото край пандемията, край... Особено сега, да тези седмици, за сигурност целулит. Имаме задръжка. Да. Добре, тази задръжка е както един буркан, който е запечатан от дълго време и няма въздух в него да диша. Дайте на организма да диша. Сложете свежи цветове на масата. Дишайте. Дишането е 10 до 20% от целия спорт. А 30% е спорта от цялото отслабване. Или the well-being, с други думи. Съответно, дишайте. Аз, примерно, първите 3 месеца, знаеки, че съм родила нормално, с дишането съм си помогнала да се прибера стомаха. Друго, което е, хапвайте въглехидрати и протеини. В момента, в който липсват въглехидрати, качествените въглехидрати от масата, точно тогава почваме да търсим сладкото след хранене. И почваме да отхапваме. Може ли само да опитам, че съм на диета, мога ли само едно залче, или влизам до кухнята, не ям от тортата, но си чопля с виличката. А 3 пъти на ден трябва да се храним, за да сме във форма? Сутрин, обед и вечер, това е. Това е същият отговор ще дам и за хората, които ми казват доколко часа може да се яде вечерта. Защото не знам в колко лягате, съответно не мога да ви кажа. Трябва да има поне 2-3 часа. Тази част от организма има нужда от почивка. Когато... 3 часа преди лягане, последно заядане. 2-3 часа. Сега винаги има такива моменти, в които човек не може да си пази 3 часа, защото е поканен някъде или нещо. Не е фатално. Трябва да има 2 часа преди лягане и трябва да се храни през 3 часа. Защо? Не защото трябва да се оплащате, че трябва непрекъснато да готвите. Не, в никакъв случай. Трябва винаги да хапнете това, което ви е удобно и това, което не ви остава гладни. В смисъл, когато човек се остава дълго време без храна, тогава не може да направи... не може да си обере обема, от което има нужда. Съответно, почва да яде бързо и се храни с много по-голямо количество. Няма как в сутрешен блок сме. Сега хората ще закусват и с това да приключим. Каква да ни бъде закуската? Лично моята е нещо десертно и сладко, защото много обичам сладко. А, и моята, да. Много добра. Че аз ако не ям сладко сутринта, деня не ми върви. Съответно, а пък тази енергия, която приемаме на закуска, си е енергията, която изразхождаме през деня. Ох, успокоихте ме. Аз си мислих, че сега ще кажете, че е много вредно. Няма нещо, което е вредно, освен това, което ви стресира. Стресът е най-голямата вреда на нашия организъм.
Много ви благодаря за този разговор. Основното, което надявам се нашите зрители да запомнят от него, е да се обичаме. Всъщност оттам тръгва всичко. Естествено, любовта е всичко. И предимно към себе си, за да знаем как да обичаме и другите. И да се грижим за себе си и по този начин. Очакваме отново в нашето студио, за да ни зареждате винаги с такова положително настроение. Ще говорим обаче в следващите минути за нещо наистина също толкова важно. Говорим за все още недостиг на дарители на кръв. От Националния център по трансфузионна хематология апелират всички, които имат възможност да помогнат, дарявайки кръв. През почивните и празнични дни от центъра са осигурили дежурни екипи, които ще очакват всички желаещи, които искат да. Сега Стела Илиева ще ни каже повече. Добро утро! Добро утро, Хриси! Намираме се в Националния център по трансфузионна хематология. Тук все още няма кръводарители, които искат да дарат кръв, тъй като център отваря от 9 часа сутринта. Повече информация за това кой може да дарява и как става самото даряване ще разберем сега от доктор Стефановски, който е дежурния лекар тук сега. Добро утро! Кръводарителите трябва да са между 18 и 65 годишна възраст, да са здрави, да не приемат медикаменти, да нямат хронични заболявания, над 50 кг. Това са основните неща. Евентуално преценката относно даряването персонално се взима и от лекуващия лекар. Какви изследвания се правят преди да се дарява кръв? Изследване на кръвна група и на хемоглобин. Къде отива тази кръв след като бъде дарена? Минава през отделение по преработка, където се разделя на кръвни съставки. След даряването се правят изследвания за трансмисивни инфекции, хепатит, спин, сифилис. И при положение, че всичко е нормално с изследванията, отива в отделението по експедиция, откъдето болниците могат да вземат кръвта и да се използва за лечение. Колко време отнема процедурата? Самото кръводаряване? Да. Между 6 и 10 минути. Тоест не е нещо много дълго? Не. Хора, които в момента са се вакцинирали срещу COVID-19 или пък имат друг тип ваксини, които са антигрипни, могат ли да даряват? Специално за COVID указанията са 28 дни след втората вакцинация може да се кръводарява. А за други ваксини, ако имат? За други ваксини, зависимост от ваксините. Живите ваксини отлагането е един месец, а да речем повечето отлагането е или един ден, или една седмица, но зависимост от ваксината. Имате ли недостиг на дадена определена кръвна група? Не мога да отговоря на въпроса, просто при нас се прави кръводаряването, трябва да се зададе към отделението по експедиция. Не знам на личностите в момента. Колко пъти може да дарява един човек кръв? За година ли говориме? Ами и за ден, и за седмица? Не. Значи в рамките на година за мъжете 5 пъти, за жените 4. А иначе в рамките на целия му живот. Много пъти. Да. Как се седи въпроса с кръвната плазма? Имате ли в момента недостиг? Пак не мога да отговоря, в зависимост от наличностите. Те се следат в отделението по експедиция. Това, което мога да кажа, че желаещите за даряване в момента са по-малко. Може би болниците имат по-малко нужда от плазма заради това. А там колко време протича процедурата? Около 40 минути. Даряването става с апарати за плазмафереза. И с оглед това, че минава повече кръв през машината, времето е по-голямо. Добре, благодаря ви. Разбрахте, важно е да се дарява и през цялото време, ако все пак отговарят хората на дадените изисквания, които спомена и доктор Стефановски. А иначе работното време на центъра е от 9 до 3.30 и всеки, който иска, може да дойде и да дари безвъзмездно кръвни продукти и кръв. Това от тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Всъщност, даряването на кръв е нещото, което наистина може да спаси живот. Така че, който може, нека да го направи не само сега. Милиардер иска да изпрати 8 души до Луната. Йосако Маезава ще бъде първият турист до космоса, но иска да подари това усещане и на други хора, които също да се разходят до Луната. Той обяви, че иска да вземе със себе си артисти. И сега, мой гост е един от
хилядите кандидатстващи. Стефан Щерев, добро утро. Добро утро. Съзнавам така изговорено колко налудничаво звучи, но всъщност това е самата истина. Правилно каза Йосяко Маедзава, японски предприемач, милиардер с наистина възможности, е откупил местата в един бъдещ полет на SpaceX да лети 2023 година в мисия около Луната. Нали? Казвам, защото много хора казват, как до Луната ще кацнеш. Аз мисля, казвам, че там ще кацнеш. Не, за съжаление, полетът е наистина предвиден да отиде с така орбита около и да се върне за около 7-8 дни. И наистина неговата идея е да покани артисти. Сега, много любопитно какво, как той определя какво означава артист. Казва, ако се чувствате такъв, ако вашата креативност или така желанието ви да създавате или да оставите нещо на земята е голямо, тогава вие сте такъв, може да кандидатствате. Много логичен въпрос ще бъде, а добре, как стана цялата тая работа? Матина, как разбра, какво е това кандидатстване? Разкажи ни. Да. Всичко започна от в началото без словото. Много е просто. В началото наистина е словото, защото работихме по един проект Ентропия на думите заедно с дизайнера Теодора Симова. И търсейки връзка между науката и изкуството, които несъмнено има и през годините, изведнъж тя ме показва линк на проекта DearMoon.Earth. Казвам, какво е това? Да, не си ли чувал? Японски милиардер иска да подари пътуване до Луната. Първото изречение вече е интересно. Казвам, добре, това звучи като някаква голяма схема за качка, някой си прави добра шега, не е лошо. Влизайки обаче в сайта, запознавайки се с кои хора, така самия Илон Мъск се появява в видеото, казва, да, така е, това е човека, ние строим ракета за него. Казах, чакай сега, колкото и налудно да звучи, може би това пък не е чак толкова лоша идея. Как се кандидатства? Трябваше просто да изпратиш първо трите си имена, една снимка и нищо, за да те видят кой си. След това получихме следващ мейл, не всички от нас. Оказва се, че сме били над 1 700 000 подали някакви заявления за това. Аз казах хиляди, кандидатства, е милион. Така, така. Следващия момент получихме някакъв мейл, в който получихме задача да представим себе си чрез едноминутно видео. Нищо повече. Без никакви инструкции, какво да бъде, какво да кажеш, какъв език, нищо. След което пратих аз това видео, което трябваше да бъде сглобено буквално за два дни, снимано тук в София. Много хубаво, между другото. Ако, да, най-вероятно съм ви го пратил да го пуснем в един момент. В което просто казвам, това е моята мечта и защо искам аз да отида на Луната. Всъщност цялата защо история бе... Защо не, аз не искам да отида на Луната. Искам едно преживяване, честно да ти кажа, което да вдъхнови мен, пък и някои други хора, да направим нещо след това. Какво ще е то, наистина не мога да отговоря. Някой може би има по-осъзнат или по-така... А ти винаги имаш проекти в главата си, моля ти си. Това, че имам. Това е хубаво. Сега разбира се, аз си дадох сметка, че на годините, на които съм, не съм от най-подходящите за астронавтане. Ето го това слабо. Да, видео, това момченце съм аз между другото. Нека да го видим. Thank you for being there during my entire life. Thank you for silently watching my first steps, my first falling in love, my victories and my loss, all my achievements, all my failures. Thank you for being my inspiration. You know what? I envy you. You know more about my planet than every single person ever lived here. You, dear moon, source, happy, sad, and hopeless. And I promise we will never hurt you the way we hurt our dear planet Earth. But please, let me see it through your eyes, so I can come back and tell the story how great our universe is. Искам да отида до там, за да покажем, че всъщност Луната е едно така. Никога няма да направим с нея това, което сме допуснали да направим с Земята. Разбира се, показвам себе си като малък. Ти така ли се подготвяш в парка? Сега, разбира се, това е доста шеговите. Как може човек да се подготви за космическо пътуване по този начин? Разбира се, че не. Ако получа покана по-нататък, защото това се очаква, аз трябва да замина в един момент до Щатите или до Япония. Не знам къде. Стигнахме до някъде за кандидатство. Сега на кой кръг си? На кой етап? Сега съм на третия кръг. Най-вероятно съм на третия. Оттам нататък просто стои и чакам. Наистина много досадно чакането, защото... Тоест вече на финалната права, може да кажем, се чакаш одобрение, така ли? Ако допреди няколко месеца беше вероятността 1 към 1 700 000, сега 1 към 300 000. Тоест намалихме малко шанса, има още, но...
Не е лошо. Голям шанс имаш. Ами да ти кажа, много хора, които кандидатстваха с мен, познати и приятели, не са получили. Имаш ли в България други кандидати? Разбира се, че има. Кои? Ми Орлин Павлов е следващия, защото той като го видя, каза, ти какво е това, веднага да ми кажеш. Казах му, той се записа кандидатство, но не продължи нататък. Ето. Който беше също странно чудващо, но виж, мечтата към за Луната, мечтата за отвъд Земята преследва цялото човечество. Тя нито е моя, нито с нея съм се родил, нито съм я придобил. Тя просто дойде в един момент. Искам да ти кажа, че кой не иска да бъде. В момента, на който съм разказвал, аз записах за Луната. Да, супер, разкошен си. Казвам, не, това е истинско и просто пращам линк. За две изречения, за до две минути хората ми пращат обратно как и те са се записали. Нали? Тоест много е вдъхновяващо е наистина да увлечеш хора, не да връщат мандати, а да направят нещо отвъд това. Ти по цял ден, по цяла сутрин, даже по някакъв път ти се очудвам как толкова тежки политически разговори през теб, тук не е минал кой ли не. Съдбата на държавата така мина през ушите ти и през всичко. Как издържаш това нещо и не искаш наистина да отидеш до Луната? Ето, напротив, много искам да избягам да ти кажа. За малко е така, на Луната много добре ще ми дойде. На мен само, че не разбрах за това кандидатстване и пропуснах тази възможност. Следващия път... Аз можех да ти я правя това време, но... Не ми каза нарочно, защото съм ти конкуренция за това. Освен това, Луната има една особена енергия и всички можем да си виждаме едната страна, всички по целия свят и можем да се съзрецаваме с часове. Виж, Слънцето пак е за всички, ние обаче не можем да го гледаме. То ни дава така да го гледаме. Слънцето грее еднакво за всички, казва го още Кирил Философ, нали, за да цитирам много правилно Валери Петров. Тъмната страна, сега, ако си говорим за непознатото навън, категорично, какво знае човечеството всъщност за нещата около нас? Знае колкото ни е позволено да знаем и колкото сме се научили да знаем, но всичко отвъд нея, всичко отвъд стратосферата става все по-мистично, става все по-любопитно, става все по-търсещо. Не е случайно, че човечеството изпраща огромни мисии на Марс напоследък. То търси начин как да се разсели, да търсим живот там, търсим вода, търсим как... Они на ден празнувахме, цялата Земя празнува двете молекули кислород, произведени на Марс, като че ли се роди ново дете на не знам аз къде. Да. Което беше страхотно само по себе си. Така че те първа наистина предстоят много научни открития, а силно се надявам и артистични такива, защото то само с наука не става. Той за това и този проект е много, много впечатляващ, защото привлича наистина артисти, а пък вие по друг начин може да разкажете за разстоянието от Земята до Луната. И аз това си мисля, направих си един така изследване, колко, например, песни са написани с тема Луната, поне в заглавието. Един много прост пост в Google показва, че са над 70 000. Всякакви, от всякакво време. Така че Луната винаги ще бъде какво? Винаги ще бъде посока за мислене, винаги ще бъде вдъхновение и някой от нас, ако имат късмет, без Румен Йовчев, ще стигнат до нея. Защото го виждам за това. 2023 ще бъде емисията, нали така? 2023 година е емисията. А кога ще разберем кои са 8-те избрани? Трябва да ги разберем до ноември месец, мисля, че тази година. Ако съм сред тях, бъди сигурна, че ще ти съобщя. Тук ще си, защото тук са новините. Не някъде другаде. Трябва хората да ни гледат нас, за да разберат. Надявам се, че наистина ще си от тези хора. Защото ще има какво и да разкажеш, а и за теб това ще е подарък. Просто ще ходя в безтегловност. Сега, ние очакваме твоята любима Мария да изгрее всеки момент на екрана, но нека ти също да ни кажеш какво предстои от тук нататък, защото предаваме ефира. Предаваме ефира, ние продължаваме веднага след новините в 9. Разбира се, ще си говорим за кариерен коучинг, за това ще ни разкаже Цветелина Панчева и ще обърнем внимание на много така важна кампания «Вземи краката си в ръце». Изключително важно нещо, особено за едни хора, които знаят какво е болка в краката. И разбира се, говорим и за изкуство, ще говорим с Прея за новата и песен. При нас и винаги има какво да се види. Цели 2 часа. Втори сме. Втори сте, да. Благодаря ти, Стефане. Много ни вдъхнови за всичко това, което ни каза. И стискаме палци, разбира се. Сега ще те пусна при Мария в Пето студио, за да може ефира да продължи с доброто настроение, с което вие винаги ни зареждате. При това обаче Румен Йовчев, както вече разбрахте, с 9. Хубав ден!